السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Съедна обещания Масия алейхиссалату вассалам в една поема казва: тази епоха, че то е времето, в което трябва да ще дойде Масията. Ако аз няма да дойда, трябваше някой друг човек. В тази епоха, в когато онези хора, тази епоха беше, когато мусулманите имаха много болка, защото хиляди и милиони мусулмани станаха християни. И с думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям такава положение беше, че вярата беше на звезда Сурая. В действително при мусулманите нито беше религията, нито беше истината за исляма, истинската душа за исляма. Онези, които имаха болка за исляма, те очакваха Масия, обещания Масия да дойде и той да помага на исляма. Един набожен човек беше Суфи Ахмад Джан Сахиб от Лудхиана. Той беше много известен човек. Много хора имаха връзка с него. Той беше набожен човек, че саре на Кашмир, Джаму, поканайки на него, че елате в Джаму и се молете за мен. Но той отказа. Ако каза, че искаш да се моля за теб, тогава трябва да дойдеш при мен. Много големи хора бяха свързани с него. И Суфи Ахмад Джан Сахиб, той имаше много връзка с обещания Масия алейхиссалату вассалам. От началото имаше силна връзка с него. По това време обещания Масия алейхиссалату вассалам не беше претендирал. И преди той да претендира, той почина. Тогава той, в гледайки тази епоха, един път той каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че ние сме болни хора и ние гледаме на към теб и ти си нашия лекар, лекувай заради Бога на нас. Както ви казах, че преди претендирането на обещания Масия алейхиссалату вассалам той почина, но той имаше доверие, че той е имама на епоха и обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова той на своите деца, потомство и на хората каза, че когато той ще претендира, вие трябва да вярвате в него. И учените хора
и набожните хора знаеха, че исляма е много слаба сега. Ако някой ще даде сила, то е само обещание Масия алейхиссалату вассалам от Кадиян, защото той е в Брайне Ахмадия, написайки, той е затворил устите на враговете на исляма, че той е написал такава нещо, на което враговете не можаха да дадат отговор. Докато той не претендира, много големи ходжи, те вярваха в него, но когато Бог с позволението на Бога той претендирал, тогава същите ходжи заради своите ползи станаха неговите врагове. И до сега тези ходжи са, които са неговите врагове. И на обикновените мусулмани в техните сърца срещу обещания Масия алейхиссалату вассалам и неговия джамаат те произвеждат омраза. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в своите много в книги, в събрания, той каза, че той като е претендирал, това е истинско нещо, като се нуждае епохата, обещания Масия трябваше да дойде. И как Бог е помогнал на него, той каза тези неща. Но които бяха чисти хора, те разбраха. И хората, които имаха омраза в сърцата си и измама, те не знаеха и не познаваха на него. Сега от обещания Масия алейхиссалату вассалам с неговите думи няколко неща ще ви представя, които той каза, разказвайки това нещо, че в исляма и сега са нови неща влязали. Религията не е така, както беше. И ходжите и учените хора и тълкуваха както те искаха. И много нови неща сега има при мусулманите. Действително мусулмани се отдалечаваха от исляма и другите хора, особено християнските отци, те нападат на исляма. И той също каза, в това положение беше предсказано от Бога и неговия пратеник. И за другото, новото пришествие на исляма, Бог е обещал, че един човек и неговия пророк е предсказал, че ще дойде един човек. Разказвайки това нещо, той каза, че ако някой изостави нашето претендиране и да остави на едно място, но трябва да мисли тези неща, че ако ще отказвате на мен, тогава ислям ще излиза от вашите ръце. Ако ще кажете, че аз съм лъжлив човек, тогава ще отдалечавате от исляма. Каза, че аз наистина ви казвам, че както Коран е обещал, Бог той е защитавал своята религия, Бог е защитавал своята религия и избъднат е предсказанието на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защото тогава, когато имаше нужда и както Бог е обещал и както пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал, Бог е направил този джамаат и това означава, че садак Аллаху Расулу, че Бог и неговия пратеник саллаллаху алейхи ва саллям, каквото те казаха, са истина. И много е лош човек, който отказва на тези думи. Той каза тези думи пред 1903 година. Той каза, че каквото аз претендирах, от 29 години са преминали и Бог е с мен. Ако аз съм лъжлив, тогава защо Бог помага на мен? Второ той каза,
че това е епоха се нуждае от това. И всичките казват в тази епоха, че Месия трябваше да дойде. И когато епоха се нуждае, то ако аз не съм, тогава представете някой друг. И трябва да дойде някой и реформатор, за да реформира на мусулманите, защото в тази епоха сега раздор има всякъде. И при мусулманите също има раздор и разногласия. Ако ще отказвате на мен, тогава две начини ще има само. Или да представите някой реформатор, защото епохата се нуждае от него. Или да откажете, че Бог не е обещал, както вие мислите. В тази епоха, когато той е обещал, че един реформатор ще дойде, това не е правилно. Той каза, за защита на религия това се има нужда. Той каза, че някои хора има такиви, които казват, че няма нужда за защитата. Те много голяма грешка вършат. Той дава един пример. Онзи човек, който сади градина или прави или създава сграда, той не иска да защитава тези неща, да защитава тези неща от враговете и да опитва с всичките си усилия. И те съградят и хората спазят своите съгради от огън. Те приготвят новите неща от ток да пазят, те да правят различни неща. Това се показва, че човек иска да защитава своите собствените неща. Тогава това не е нужда за Бога, че той да защитава своята религия. Наистина той защитава. От всяко изпитание той защитава своята религия. Той каза, че Бог ми е изпратил за това. Но може да има това съмнение за защита и може да казва това, че ако нямаше да епоха да казва, че и състояние, положение да казва, че няма нужда, ако няма да помагат тези неща, тогава може вие да казвате, че аз не съм на време дошъл. Но много хиляди книги сега публикуваха срещу исляма и тези реклами и памфлети толкова публикуват всеки ден и в седмица и всеки месец от християните те публикуват. И ако се събират тези посувания в нашата държава, които християните посуваха на нашия пророк, на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям и за неговите жени, тогава много големи съгради могат да бъдат пълни с тези книги. И ако те ще пристигат до много километри тези книги, ако ще ги сложим на земята, тогава, че един мусулманин Амадудин, който стана християнин, той каза, че толкова той лошо пише този Амадудин срещу исляма, че християните също казват, че той е много лош човек. Един вестник Шамсул Икбал от Лехнау, той каза за неговите книги, че ако в Индия ще има раздор, тогава с тези книги ще има, които този отец пише. В такава положение хората казват, че какво ислям се нуждае. Тези неща могат да казват онези хора, които нито нямат връзка с исляма, или онези хора, които поред нас проснаха в тъмнината и не знаят за нищо за светлина. Тези хора, които нямат болка за религията, но онези хора, които имат болка, които обичат исляма и имат връзка с исляма и те знаят епохата, те знаят това, че това е време, когато някой реформатор трябва да дойде. И този реформатор, той каза за как Бог свидетелства, каза, той разказва различните неща, че това свидетелства е на много силно свидетелство, което е в сура Нур, главата Нур,
където Бог обещава за хиляф, системата на хилафът. В този стих, както Бог обещал, онези халифи, които ще дойдат в системата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те ще бъдат като първите халифи. Затова Бог каза в Корана на Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че той е като Мусей. Той каза, че той е пророк като Муса алейхиссалам. Това пише в Истисна, в Библията пише, и както дума има кама, така и в сура Нур думата кама. Това означава, че системата на Муса алейхиссалам и системата на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще бъдат еднакви. И джамата на Муса алейхиссалату ва салам, неговите халифи завършаха по Иса алейхиссалату ва салам, който дойде в 14 век след Муса алейхиссалату ва салам. И равно с това, това е много важно, най-малко, че да има един халиф, да има същите сили, които да бъде равен на Месия алейхиссалату ва салам в 14 век в Исляма. И ако Бог ще дава другите свидетелства, няма да даде другите свидетелства, това изисква, че в 14 век трябва да има една Иса алейхиссалату ва салам в джамата на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Но Бог не само каза, че това ще стане, но също той представи, че като Муса алейхиссалату ва салам е дошъл пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той е най-велики пророк всичките пророци, като Масих алейхиссалату ва салам, който не докара шария, той изпълнил учението на Тора, и така и един Масих не докара никакво нова шария, само да отнови учението на Корана. Той е дошъл и той е дошъл за тази религия да проповядва истинското учение на исляма. То разказвайки как той ще проповяда истинското учение на исляма, трябва да помнете, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това, което Бог е благословил с благодати, че религията стана съвършена религия. Това има с две начини. Най-първо, те напътствие, свършено напътствие, друго съвършено проповядване. Че съвършено напътствие беше, и друго, че трябва да стане съвършено проповядване. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл, това стана съвършено напътствие. И това, когато ще бъде съвършено проповядване, това ще стане в неговото второ идване. И когато той е дошъл, тогава беше съвършено напътствие, но когато той трябваше да дойде на обещания Масих алейхиссалату ва салам, в неговото време трябваше да стане съвършено проповядване, защото в главата Джума, в Ахрина минхум, където има стих, това показва неговата благодат и благословие, че един друг народ ще дойде. Това означава, че той саллаллаху алейхи ва саллям ще дойде пак отново. Но това няма да дойде сам, някой друг ще дойде на неговото място. Затова тази епоха е за съвършено проповядване на исляма. Затова всичките неща, които са свързани с проповядване, има принтери и другите неща, има пост, има и железница, има и другите неща. Тези неща те казаха, че целият свят е станал като един град. И в тази епоха повече има развитие. Социал медия, интернет и другите неща има, телевизия има. Той каза, това развитие, те са развитията на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защото с това втората страна на
съвършено проповядване ще избъдва за него. И за Масихе Мусви и за Масихе Мухаммади той каза, как ще бъдат равни. Както каза, Масията каза, че аз съм дошъл да проповядвам за Тора, и той казва, че аз съм дошъл да съвършено да проповядвам. По времето на Исус алейхи вассалам хората, и както обичаха един на друг, или станаха врагове на него, и същото гледаме сега. И от историята знаем, че заповедите на Тора те изоставиха евреите по това време и повече дадоха сила на традициите на бойните хора. Същото има сега в исляма. Те изоставиха книга на Бога и на традициите повече дават зор. И той каза, че освен това има друго скрито нещо, което прави равно. И това скрито нещо е това, че Хазрат Иса алейхи вассалам даваше зор и сила на морала. И той е проправил за борбите, които той не е издигнал сабия. Същото беше за обещания Масия, че той да красиво учение на исляма да разпространява в света и атрибутите на исляма да показва с морала и характера си и да премахне това обвинение, за което исляма казват, че ислям е разпространил със сабията. Това обвинение ще свърши по времето на обещания Масия алейхи вассалам. Това означава, че обещания Масия алейхи вассалам ще говори против това, и той ще каже, че ислям е религията за мир и обич. И така ще свърши това обвинение срещу исляма. Защото той ще покаже истината на исляма с чудеса. И това ще означава, че както в това развита епоха, ислям със своята чисто учение и със своите добри плодове показва, че това е истинската религия. Така и в всяка епоха ислям беше много да даваше полза на хората. Че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато предсказал, че обещания Масия алейхи вассалам дойде, той също каза Язаул Харб, че той ще изостави борбите. И с тези всичките свидетелства, ако се събирате, тогава гледате, това не се нуждае тази епоха, да един реформатор да дойде, когато Бог каза, че в началото на века трябва да дойде реформатор. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той е равен на Муса алейхи вассалам, така и това е важно, че Масия да дойде в началото на века, защото Исус дойде в 14 века и сега има 14 века след пророк. Той каза, че ако ще отказвате на мен, ако ще отказвате от мен, тогава вие ще отказвате от на Бога и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Защото моето отказване не е моето отказване, то е отказването на Бога и неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той, който отказва на мен, той казва, че Бог лъже. Наузубилла мин залик. Който казва, че сега има раздор, вътрешни и външни. И въпреки както Бог е обещал, че ако Бог не е изпратил реформатор, и също той вярва в това, че Бог е обещал в стиха истихлаф, както системата на Муса, в системата на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще има халифи. Но той маазалла не е изпълнил своето обещание. И сега няма халиф в този умет народ. И не това също ще отказва това, че Коран, който на пророк саллаллаху алейхи ва саллям казва, че той е равен на Муса алейхи салам, това не е правилно. Маазалла, защото това съвършено да стане тази система на системата на Муса, трябваше на 14 век трябваше да дойде обещания Масия, както след Муса алейхи салам дойде в 14 век Исус алейхи салам, Масия алейхи салам. И този стих ще отказват тези хора.
в този стих, където главата Джума Бог обещава, че един реформатор ще дойде. Има и тук други стихове. Тези хора ще отказват от тези стихове. Трябва да мислите, че това дали е лесно да отказват от мен. Аз не казвам от себе си. Аз се кълнявам в името на Бога. Това е истината. Който ще остави на мен, ще каже на мен. Той ако не отказва от езика, но тогава той е отказал от всичките си дела и е оставил на Бога. Той не е отказвал на мен, той е отказвал на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И преди някой да дойде да отказва на мен, трябва да мисли в своето сърце и да вземе фатва от себе си на кого той отказва. Обяснявайки, че отказването на него, защо той отказва на пророк саллалаху алейхи ва саллям, той каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, защо той отказва на него? Когато аз казвам, че вие отказвате за това, че той саллалаху алейхи ва саллям, както той обещал, че на всеки век ще има муджадид, реформатор. Това няма да бъде избъднат. Тогава мазалът всичките муджадиди ще станат. И както той обещал, че на Масия и Махди ще дойде, тогава той не е избъднат, защото раздор има. Но този имам, който трябва ще дойде, той не е дошъл. Когато някой ще мисли за това, с действие, дали той действително не отказва на пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз с ясни думи ви казвам. Ако ще отказвате на мен, това не е лесна работа. Ако ще казвате, аз съм неверник, тогава вие ще станете неверник. Но тогава първо да казвате на мен, вие се бъдете заблудени от правия път. Той ще изостави Корана и традиции преди да отказва на мен. Аз съм дошъл, че аз казвам, че Ислям и Коран са истинските книги. Аз не съм кафир, аз съм на аввалул муминин. Че каквото аз казвам, че Бог казва на мен, това е истината. Който вярва в Бога, кой на Коран и пророк саллалаху алейхи ва саллям, че това е истина, това е достатъчно за него. Те слушайки от тези думи от мен да се мълчи. Но който отказва от това, как да лекуваме на него? Бог ще лекува на него. И за идването на обещания Масия алейхи салам няколко предсказания той каза в истината. Това железния път, железница е един знак и в Коран пише вайзели шар утелат. Когато камилите, бременните камили ще хората ще оставят. Религията свързана е с страха на Бога. Ако се мислите, това в Коран Бог казва, това е железница. Ако това не е железница, тогава трябва да казват, да показва това нещо, чрез което хората не използват камилите. По това време истина е това, че толкова знаци са избъднати, че тези хора излязоха от тази поле, както тъмнината за слънцето и тъмнината за луната избъдва и няма друго такава превоз. Тези знаци показват, че обещания Масия е дошъл. Ако те не вярват на мен, тогава трябва да търсят на някой друг, да казват кой е друг. Защото тези знаци, които предсказаха, бяха предсказани, те избъднаха. Ако ще казвате от моята истина, тогава искате да търсите моята истина, тогава търсете както другите пророци станаха истински пророци. С Бога да от страха на Бога гледайте на моите книги да мислете. Ако ще имате инат, тогава няма да гледате нищо. И Коран също не потъства на тези хора. И ако елате при мен и да гледате, тогава гледате къде е истината. Само с няколко мисли няма да казвате, че аз не съм от Бога.
аз претендирам, че аз съм като пророк, като другите пророци. И защо не гледате на мен като другите пророци? Ако отваряйки сърцата ще слушат моите думи, тогава те ще имат полза, наистина. Но онези хора, които имат омраза в своите сърца, те няма да имат полза от моите думи. Те и пример има, че един луд човек, който гледа, когато човек гледа две неща с очите си, когато той гледа, че има две неща, той разказва една случка. Един човек Ахвал, който гледаше на всеки нещо две, той отише при своя главния човек. Неговия сар каза, че вземи огледало. Той отговори, че вътре има две огледала, кое да вземем? Тогава той каза, че само има един, няма две неща там. Той каза, Ахвал каза, аз лъжа, аз гледах две, ти казваш един. Тогава саре каза, че чупи един. Когато той изчупил това, тогава той каза, че аз греших, защото това беше едно огледало, че тези Ахвал хора, които срещу мен стоят, на им какво дам отговор? И ако тези хора някой представят, тогава те представят от традициите, от това те казват, че там има слаби традиции. Те не знаят, че време ще дойде, когато хората ще подиграват с тях. И това е истината. Че ако те иска свидетелства от нас, нашето претендиране, тогава аз ще ви представя същите неща, както другите пророци представиха. От разумните неща, които си нужди, които има сега, и тези занаси, които Бог е дал на моята ръка, и Бог е дал 150 занаси избранаха, които аз се представих в моята книга, и милиони хора са свидетели. Ако да представя някой лъжливи човек, това не е работата на истинския човек. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям за това каза, че той ще дойде като съдия, да приемете неговото решение. Онези хора, които в сърцата има лоши неща, те не искат да вярват, за това те лъжат и обвиняват с лъжливи начини. Но трябва да те помнят, че както Бог обещал, че Бог ще покаже със своята сила, че аз съм истинския реформатор. Аз вярвам, че ако аз щях да лъжа, той веднага ще да наказва на мен. Но моята цялата система е неговата система. Аз съм дошъл от него. Отказване на мен и отказване на Бога. И Бог ще показва моята истина. Ходжите, които имат инат, както ние гледаме, че по времето на обещания Масия алейхи салам те бяха така, те не могат да говорят с начина. Същото положение ние гледаме днес. Разказвайки, толкувайки това, тези знаци, той каза, че най-първо пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Бог е пратил на пророк саллаллаху алейхи ва саллям като Мусей. И това е пример, както преди казах, че както имаха халифи при Мусей, така и след пророк саллаллаху алейхи ва саллям системата на халифи. Ако няма да има друго претендиране, това означава, че една система за халифи да има. И друго, че истихлаф, Бог с ясни думи каза, че Бог обещава, че има система за халифа. Това ще стане като системата, както беше преди. Както камастахлаф аллазина мин каблихим, Бог каза, че сега това обещание за халифите, и това се нуждае от това, че както беше системата при Месия алейхиссалату вассалам, той беше последния халиф на Мусей, така и трябваше в системата на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да има обещание Месия алейхиссалату вассалам. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, имамукум минкум, вашия имам ще бъде от вас. И четвърто нещо, той каза, в началото на всеки век ще има един реформатор муджадид. И трябваше да има
Муджаддид реформер за този век. Неговата работа е като че този раздор, който има в света, навсякъде, той е да поправи този раздор. И този раздор и разногласия, които сега има, то е много са силни. Затова има нужда, че онзи реформатор, който да дойде, той трябва да откъсва, да чупи кръста. Това е неговата работа. Пето е, както Исус, Муса, след Муса и беше Масия алейхи салату вассалам 14 век, такава обещание Масия алейхи салату вассалам да дойде в 14 век. Шесто, тези знаси, които бяха за обещание Масия алейхи салату вассалам, много са избъднати, както тъмнината за слънцето и луната в месец Рамазан забраниха хаджлък за него и да звезда да излиза, чума да излиза, железница и камилите изоставиха. Седмо нещо, че чрез молитвата на главата Фатиха, то означава, че който ще дойде, той ще дойде от народа на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Всичките неща показват, че реформата трябва да дойде в този народ. И от откровението на Бога аз казвам, че който трябваше да дойде, това съм аз. От религията, както Бог трябва да свидетелства, всеки, който иска да вземе тези свидетелства от мен, тези знаци, които Бог е показал, гледайте на тях. Аз съжалявам, когато гледам състоянието на противниците, тези неща, които те казаха за знаците, когато избъднаха, те обвиняват на същите знаци. Преди те искаха за тъмнението на слънцето и луната. Това предсказание сега казват, когато избъднат е това, казват, че тази традиция не е правилна. Но трябва да питате на тях, на когото, на този знак, на когото Бог е избъдвал. Те отказват това. Със съжаление, те нямат срам да отказват от това. Че ние не отказваме на обещания Масия алейхи салату ва салам. Те отказват от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. За моята истината само не беше едно тъмнението на слънцето и луната. Има хиляди знаци. Ако един няма, други знаци има. Но това, със съжаление казвам, че за моята враждебност те отказват от предсказанието на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз представя този знак с много сила. Това показва истината на моя сар и яка. На този знак, на който вие писахте, вижте колко доверие има в това. Ако сега ще отказвате, ще станете прокълнати от Бога. То хората казват, че ние хванихме някой крадец. Те ще казват, че той не е помнил нещата, тези традициите, че някой не е помнил нещата. Или той не говори истината, за това, който той традиции разказал, те не са истински. Мудрецин казаха този заповед, че ако една традиция е слаба, те ако мислят, но ако този знак ще избъдва, това означава, че тази традиция е правилна, истинска. Тогава кой има сила да казва, че тази традиция не е истинска? Той каза, трябва да помнете, че той трябваше да дойде, който реформатор. Тези традиции помагат на него. И разум също не може да гледайки на знаци не вярва, освен пример или знаците гледайки, разум не вярва в него. Затова тези знаци идват. Тези примери то също даваме, които са чрез разума. Най-повече има помощта на Бога с него. Ако някой има съмнение, тогава трябва да дойде пред мен и да, който са начини да гледа, да взема, че аз съм истинския пророк. Аз съм лъжлив, ще избягам, но не е така. През 1903 година той е написал тези думи. Той толкова разказва едно. Преди 19 години Бог каза, че янсурукаллаху фи маватин,
когато е написал тази книга, преди 19 години Бог открил на него, че Бог ще помага на мен в различните полета. Както гледахте на пророците, така гледайте на мен. Аз с много сила ви казвам, че аз съм истинския пророк от Бога. И Бог в различните поле помогнал на него, на обещания Месия алейхи салам. Той каза, че аз разказах тези неща и да се молите на Бога и гледате дълбоко. Той ще ви настъпства и той ще помага на истинските хора. Разказвайки за ходите в неговия събор, един човек каза, сега ходите не четат тези проповеди, където хората говориха, че Месия е починал. Той каза, те няма да производят неговото име. Това е състояние положението на ходите за своите ползи. И те стават враговете на обещания Месия алейхи салам. Нито самите вършат тази работа и срещу джамата и за него и вярването на джамата им дия, те лъжат. И в сърцата на обикновените мусулмани срещу джамата те произвеждат омраза. Обещания Месия алейхи салам за истината разказвайки, той каза, ако искате истината, тогава да се молите в своите молитви, че Бог да им показва истината. Той каза, че аз имам доверие и имам вяра, че ако човек изоставяйки омразата само за истината ще се обърне към Бога, тогава няма да минат 40 дни, Бог ще показва на него истината. Няма да станат, ако с истината, той ще търси истина от Бога, че много малко хора са, които с тези условия да търсят истина от Бога. И затова, от не мислейки или враждебността или инат, отказвайки пророка на Бога, така изчезва тяхната вяра. Когато няма вяра в пророка, тогава този знак, който е едно много силно знак за пророчество, тук е отказват от пророка и така те отказват от Бога и така изчезва тяхната вяра. Бог да даде разум на мусулманите, те да не слушат на думите на ходите, да използват разума си и с истинския начин да търсят помощ от Бога. Нека Бог да отваря техните сърца и те да вярвайки на обещания Месия алейхи салам да излязат от това положение, в който сега мусулманския свят в много лошо състояние има при мусулманите. Няма начин за спасение. В Пакистан има нови организации, нова организация Лаббайк я Расулуллах, които стачка правиха в Лахор, сега в Исламабад. И сега има нова организация, те правят същата работа и те затвориха Исламабад, столица на Пакистан. Армия и властта не може да им ние сме, които казваме Лаббайк я Расулуллах, които на пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушахме неговите думи, когато моето обещание Месия дойде и Махди дойде, трябва да вярвате в него и да казвате на него салам. Това е начин Лаббайк, чрез който казвам, дано те да мислят, а да не само зоват Лаббайк я Расулуллах, да знаят истината за тези думи. Нека Бог на съвета и на Пакистан и на всеки мусулманска държава да пази от лошития. Нека Бог да бъде милостив с мусулманите и това положение, което има и срещу мусулманите, които правят план, то е много страшен план. Ако няма да мислят сега, тогава няма да имат време, когато ще поправят тези неща. Нека Бог да им помага.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر